И въпреки, че времето не може да реши пролет ли е, зима ли е, градината не търпи отлагане, затова ще ви покажа един комплект от новата ни марка Сили, която предлага огромно разнообразие от акумулаторни и ръчни инструменти. А всички тях може да разгледате в сайта ни или на улица Слатинска 1 в град София. А с този комплект ще може да подрязвате дръвчетата, храстите, тревата. Има си и приставка гребло, а комплектът включва още и две батерии, едната 2 амперчаса, а другата 4, както и зарядно устройство. Какво повече ви трябва, пък и ще спестите място и пари от много излишни машини. Вижте само колко лесно ще е подрязването на дръвчетата. Тъкмо да прехвърлите още една работа на жена ви, че тя и без това по цял ден какво ли прави, ама поне да й е лесно. А това е храсторез за 3 в 1, като с тази приставка можете по-прецизно да подрязвате храстите или тревата, а смяната й става изключително лесно с някоя от останалите. С по-голямата може да подрязвате жив плет и храсти, а греблото се използва да разрохва почвата, като я изчиства от камъни и буци. Запазете си видеото и ни напишете в коментарите какво искате да видите следващото.